Краси. Абе, тук да живее една бивша адвокатка. А? А къде? Има и син. А майка ти или баба ти какво се занимава? Къде е майка ти какво? Доктор по вирусология. Да. Живее ли някой тук в тази къща? Да, живее. Благодаря ти много. Много ти, как се казваш? Аз съм Биляна. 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 Да. Ако се видим на градинката, ходиш ли, Биляна? Не. Ходи много. Там се събират хубави компании, ходи от време на време. Добре. Не дай да стоиш сама тук. Даже ако искаш сега аз тръгвам нататък и минавам покрай градинката, мога да те заведа и след това да се прибереш. Искаш ли? Ако след 2-3 минути ела тук и тръгваме заедно. Хайде. Има ли някой тук?